Ами топ рентакар могат да се похвалят с първият човек в инвалидна количка, който няма кола, адаптира я и отива на състезание заедно с тях, така че отново искрени благодарности топ рентакар. Няма да познаете какво държа в ръцете си. Даже може да ви покажа. Благодарение на това устройство, което сега ще ви покажем как се слага, ще пътуваме до Сърбия. Неделя всъщност е състезанието. Може да стискате палци. Да, успех ви желая. Заповядайте, ключите от документите. Благодаря. Точно така, да. Е, това е. За първ път ли виждате такова устройство? Да. Добре, благодаря. Да? Живи и здрави. Вие също. Била се карала отдясно тази кола. Сложих устройството. Така. Подаваш газ. А така е спирачка. Хора, аз съм мега щастлив, защото надхвърлих 10 метра. Хвърлих 11,30. Просто не мога да повярвам. Наистина брутално яко. И аз съм мега щастлив и се прибирам супер горд от себе си. Много е тъжен, че не му дадох да кара колата, но може би някой друг път, господин Рави. Да, другата седмица. Евентуално ще видим. Ще закараш 1500 км. Ще карам и 2000.